Здравейте с интервюто в новините. И така, след Благоевград, където започна предизборното ни пътуване, днес сме в Пловдив. Намираме се в центъра на втория по големина град в България и в следващите минути ще се опитаме накратко да очертаем трудностите, пред които са изправени жителите му. Какви са проблемите и надеждите на хората в града под тепетата? И тази вечер имаме двама гости в интервюто. Първият е моят колега Благой Бекриев, който отразява за Нова новините от Пловдив и региона. Здравей, приятно ми е да бъдем в ефир заедно. Здравейте, добър вечер. Ясно е, че Пловдив не е от онези градове в България, които страдат от липса на инвестиции. Икономиката на града е слаба. Напротив, точно обратното. Липсата е на достатъчно кадри на хора, които да работят в желанията за много инвестиции, за много предприятия в града и в региона. Но проблемите тук са други. Какво показват твоите наблюдения? Пловдив, европейската столица на културата, през последните няколко години разшири жилищното строителство. Появиха се нови сгради, жилищни кооперации, но наред с това Пловдив изпревари София през последната година по издадени брой разрешителни застроежи. И освен, че се строят нови жилищни сгради, в индустриалните зони се появиха нови предприятия, строят се нови заводи. Това е добре. Но големия проблем пред бизнеса сега е липсата на работна ръка. Така е. Над 2000 души в момента търси бизнеса, за да наеме на работа. Друг проблем се оказва липсата на пътища, разкопаните улици, нередовния транспорт. Когато влизаш в Пловдив от друг град, те питат: вие как влязохте в Пловдив? Защото всички входове и изходи на града са разкопани. Един гигантски ремонт. Трудно е, действително е трудно. Сега хората и с право негодуват, защото това им отнема около 40-50 минути, бързайки сутрин за работа или пък учениците, отивайки на училище, да, закъсняват. Ето, това и това се случва, за съжаление, с месеци. Проблемът е, може би, и в самите строителни фирми, които са наети, тъй като повечето от тях се оплакват, че нямат работници, че липсва достатъчно заплащане или че някъде договора не е достатъчно изправен. Това ще видим в твоят материал, но в началото ти направи същият експеримент, който направихме в Благоевград. Едни и същи покупки, които хората пазаруват всеки ден. Онзи ден в Благоевград, сега в Пловдив. Каква е разликата в парите, които ти даде за тях? Това, което забелязахме, че разликата от Благоевград до Пловдив е, че ние платихме за същите продукти с 10 лева повече, но тук и средната работна заплата е по-висока. Нека да видим сега какви са проблемите и това, което тормози, притеснява пловдивчани в следващия репортаж. Благой Бекриев. Официално в Пловдив живеят над 321 000 души. Градът е с отрицателен прираст. За последните 10 години населението е намаляло с 17 305 жители. Средната работна заплата в района е 1662 лева. За да се уверим какъв е стандартът на живот в Пловдив и колко средства са необходими на едно семейство, за да покрива ежедневните си нужди, влизаме в един от хранителните магазини на града. Купуваме бял хляб, 2 кисели млека, литър прясно мляко, 1 кг краве сирене и 6 яйца. За всичко това плащаме 30 лева и 53 стотинки. Освен по-високите цени на стоките и жилищата, от една година Пловдив е изправен пред огромен проблем. Мащабните ремонти са неясни или неспазени срокове. Над 500 000 000 лева в момента са вложени в ремонт на улици, пробива под централната гара и изграждането на южния обходен колектор. Йордан и стотици негови съседи от улица Петър Стоев близо година вече нямат нормален достъп до домовете си. За живущия кошмар и не мога да го разбера. Това безхабере на една фирма, втора фирма, трета фирма. Идваха, почват, спират. Пустинята Сахара. Напориви вятъра като дойде, един жълт прах. Страшно, страшно. Детската кухня е там, трябва да ходим да взимаме храната на детето. Кошмар, това е абсурд просто. Болен абсурд. С семейен бизнес се занимаваме и съсипани с бизнеса. Загубите ни са големи, защото хората не могат да стигнат до нас. Нередовният градски транспорт също тормози пловдивчани. Рейсове, които така се чакат по 30 минути. Вечер след 7:30-8 не можеш изобщо да се прибереш в къщи.
Разкопаните улици превърнаха трафика в Пловдив в истински кошмар. Понякога отсечка от 2 км се изминава за 40 минути, оплакват се шофьорите. Все едно се като на Сървайвър в джунглата някакти. Всеки бърза за някакти, никой не знае откъде да мине, защото няма отворени улици. Освен разкопаните улици и нередовния транспорт, третият проблем, с който се сблъскват пловдивчани, е презастрояването и скандалните продажби на зелените паркове около гребната база. Как изглежда Пловдив? През очите на един адвокат и защитник на човешките права. С нас тази вечер е адвокат Михаил Екимджиев. Здравейте и добре дошли. Добро вечер и на вашите зрители. Познавате прекрасно града и проблемите му. Вие сте водили дори и дела по отношение на замърсяването на въздуха. Това е много важна тема тук. Ремонти, коли минават, пръхът е голям. Това създава много сериозни неприятности на хората, които роптаят срещу тези неща. Но вие гледате на това и като адвокат, като техен защитник. Проблемът е, че, както стана въпрос, Пловдив се развива прекрасно като икономика, като туризъм, но точно това, което в най-голяма степен зависи от местните власти, качеството на живот, е незаслужено за град с такъв потенциал. Прекрасният Пловдив има един от най-замърсените с фини прахови частици От ремонти, от производство? От битово гориво, от лошо организиран транспорт, от ремонти, от производство, от неподържани тревни площи, от какво ли не. От тук нататък, лоша организация на градския транспорт. В хода на делото беше установено колко пропуски има и колко модели са направени за оптимизирането на градския транспорт и нищо фактически не е изпълнено в съответствие с тези модели. Вие спечелихте ли делото? Ние спечелихме, но вече втора година местните власти не го изпълняват. Това, което направиха, за да бъде някак си манипулирана статистиката и да се създаде впечатление, че нещата с ситуацията с атмосферния въздух се подобряват, беше да бъдат изместени от центъра на града, от неврологичните точки, измервателните станции в периферията на града и да се манипулират статистиките. Сега, какво трябва да се случи неотложно и в среден порядък като време от тук наследне, след изборите нататък? Твърде много са нещата, най-важно, но може да се започне с подобряване на обществения транспорт. Страшно много хора пътуват от сателитните селища към центъра на Пловдив. Страшно много хора пътуват от центъра на Пловдив към периферията, където са индустриалните зони. Всяка сутрин хиляди коли с по един шофьор вървят и в двете посоки, без да са изградени буферни паркинги, без да има оптимизиран обществен транспорт към периферията и към съседните села, който да се движи редовно и качеството на... Трудна работа ли е това да се направи? Или при една нормална организация би могло? Не съм специалист, но виждам как в подобни градове, градове с много по-малък потенциал в чужбина, например, това се случва безпроблемно, а тук тролейте бяха закрити преди няколко години. Тук центъра е пълен, за разлика от София, където скоро чух, че обществените институции имат по 10 служебни паркоместа. Тук има стотици, може би хиляди паркоместа на импровизирани служебни паркинги, където общински и държавни служители всяка сутрин спокойно паркират колите си в идеалния център на Пловдив. Освен, че това е дискриминация, това води до замърсяване на въздуха, това усложнява трафика, това хаби нерви, това хаби здравето на хората, това причинява ПТП-та, това причинява шумово замърсяване и влошава това, което наричаме качество на живот. Здравето на хората и чувството им за щастие и удовлетвореност от живота в прекрасния Пловдив се съсипва от такива неща, които изглеждат поправими при Михаил по-добро управление. Благодаря за вашия коментар. Добри съвети! Добри съвети, с които ще се занимават, биха могли да се занимават тези, които ще управляват от тук насетне Пловдив. Така завършваме днес. Ще бъдем отново заедно от Кърджали. Лека вечер!